И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Ента Пар и днес ще ви покажа как се прави ето и това зад мен. Сега може би си казвате какво е това? Направя си нещо, което въобще няма да ни трябва, но това е едно друго нещо. Знаете как се прави това? Присвятка, присвятка, присвятка. Трябва... Ето това е също, само че е включено в началото. Като го изключиш, почва да присвятква. Доста странно. И намерих едно нещо. Че ако ето това и тук го няма, вижте, не става нищо. То трябва да бъде свързано с това нещо като сигнал, който ще се предава и се прекарва просто. Ето. Видите ли? Това присвятква и присвятква. Ако може да го правите по-бавно, като забавяте репитера. Може да бъде най-бавно, а това е най-бързото. Така. Значи, ето как да го направите. Този видеоклип е кратък. Ще бъде кратичък. Значи, първо взимате една ръчка, слагате един репитер, после правите частта, която е най-важната част. После тук слагате репитър, едно блокче, червено камена факва тук отдолу. Отстрани, ако искате, можете и отгоре. Не знам, има ли разлика? Значи тази отгоре не е нужна, можете да сложите като кръг. Просто е така. И ето как се прави. Включите. Оба, извинете. Като го като начисните тази речка, само става така. Ако забавите, става пак също. Няма разлика какво правите тук. Не, да. Това беше моето видео. Дано да ви е харесало и дано да ви помогне с нещо. Като на за диспенсерите, можете да правите ето нормално правите, може би ще да направим една схема, е така, и ви правите така, много трудно, много бавно, но и просто не ви се клика така, например сте в битка, мултиплеер битка, просто натискате ето това, като си изстреля една стрела или нещо и почва да ги изстреля. Това бях аз, Ента Пар, и дано този видеоклип да ви е помогнал с нещо. Използвайте го, и също така пишете коментари. Ако искате да влезам в някои от вашите сервери, ако случайно имате, ще дойда с този скин, обещавам ви. И до нови срещи, бях Ента Пар и чао!